Сигурността на паролата ви зависи от дължината й, произволността на символите в нея и употребата на специални знаци. Всеки знак във вашата парола добави още едно число, което трябва да бъде декодирано. Повечето технически анализатори се обединяват около твърдението, че 14 знака е оптималната дължина, която се изисква за една силна парола. Капча е теза сигурност, използван в информатиката, за който се смята, че може да бъде издържан само от човек. Процесът се състои в това компютърът да генерира прост въпрос, чийто отговор е очевиден за човек, но не и за друг компютър. Типичен капча тест е показването на разкривени букви, които потребителят трябва да въведе. Капча се използва, за да се предотврати възможността ботове да извършват действия, които биха навредили на сигурността на системата или до други злоупотреби, като например регистрацията на потребителски сметки, безплатни услуги за електронна поща с цел изпращане на голямо количество спам.